приятели! Избор, че започна. Добре дошли при нас. Добра среща. В разгара на лятната ваканция, Избор, че отново е с вас. За да направи деня ви по-хубав, по-забавен и по-весел. Хайде да се забавляваме. Започваме с песни. Здравейте и добре дошли във Велико Търново. Как сте? Добре. Добре! След изявата на сцената ще помоля вашата ръководителка да представи състава. Кои сте, откъде сте? Ами ние сме детска фолклорна група Китчица от град Обзор, община Несебър. И сме за четвърти път, Лили, ми се струва, че сме вече тук при вас. И много сме щастливи да участваме и днес на вашия фестивал. Разкажете ни повече за Китчица, кога е създадена като формация и как работите? Ами 12-та година съществува вокална група Китчица. Стремя се да ги уча на български чист, български фолклор, на хубава българска музика от всички региони на България. Как прекарахте във Велико Търново? Как мина пребиваването ви тук? Ами много добре, посетихме няколко забележителности. Децата са много доволни, много щастливи. И така ли? Да! Bye.
Ваканцията е весела, когато в забавлението участват много деца. Ето защо ние решихме днес в Изворче да участват много деца. Наистина много! Представяме ви един от най-многобройните състави от тази годишното 21-во издание на Старопланински събор Балканфолк. Детски танцов състав Китчица от Раковски е разделен на две групи. Малко по-малки деца и малко по-пораснали. Вижте по един танц от всяка възрастова група. Казвам се Павел Челоков и съм ръководител на детски танцов състав Китчица в град Раковски. Кога създадохте този състав? Всъщност вие ли сте създателя? Да, създаден е 15 октомври 2013, значи на есен ставаме на 4. Какъв път извървяхте до тук? Как започнахте? Как се развихте? Ами, първоначално бяха 30 на деца, втората година станаха към 50, после 70 и няколко, сега са 95 в 4 възрастови групи. Видяхте най-малките две възрастови групи. Още втората година изненадващо спечелихме трето място в националния фестивал в Арбанаси. Миналата година организирания от вас Балкански шампионат в Хисария ни присъдихте сребърни. И това мотивира да продължим да работим. С малките сме тук, но с големите отиваме на Европейския шампионат юли месец. Това е за сега. Ще ви гледаме и там. Тук какъв репертуар представихте? Тук първата група направиха два танца и втората група направиха два танца. Първи клас направиха тракийска ръченичка. Вторият им танц беше едно като пъстра игра. Брей юнаци с малко чичовото северняшко. Големите направиха тракийско хорце. Значи ние трябва да знаем откъде идваме, кои сме, какво трябва да правим, за да направим така, че за в бъдеще да сме това, което трябва да сме. Българи с самосъзнание, самочувствие за нация, носеща най-богатия на ритъм фолклор в песни и танци.
Сега е време за загадката. Това означава, че ще имаме въпрос за вас. Припомняме ви юлската задача. Какво е това, което е твое, но обикновено го използват другите? Припомнихме ви задачата за юли. Хубаво помислете и отговорете. Ако стигнете до отговора, ето и координатите за връзка с нас. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът ни е изворчето@abv.bg. Не забравяйте, има крайен срок. Крайният срок е до края на месец юли. Валентин Тодоров, който добре познавате от участията му в Изворче. Сега е време да ви представим един състав, който за пръв път ще участва в нашето предаване. Вижте детски музикален ансамбъл 103 градуса. Съставът е от Запарева баня. Thank you.
хайде най-напред да се представите вие, след това и състава, който ръководите. Аз се казвам Иван Димитров Начов от град Сапарева Мания и дългогодишен музикант, професионалист, цял живот. С децата, тези деца, които ги виждате тук, работя от година и 4-5 месеца става вече. Много малък период, но приятно изненадан съм от децата, които са много талантливи. Талантливи. Попаднах на талантливи деца, добрички деца, изпълняват и успехите вече започват да величат. Така. Имате инструменти при вас и пеене. Задачата става все по-сложна. Задачата е сложна, но и това е хубавото, че имаме много инструменти. Занимаваме се, аз занимавам и с, така ми е съдбата, с кавал, с гайда, гадулка, тамбура, тъпан и пеене. Сам ги обучавам децата с помощта там на нашия секретар, където е в читалището. И така, учим ги нотно грамотни да са децата, да не са слухари. И се надявам резултатите да са още по-добри в бъдеще. Репертуара какъв е? Репертуара е предимно македонски и предимно шопски. Yeah.
Така приключваме за днес. А с Изворче може да бъдете пак и следващата седмица. Довиждане, приятели!